от вчера така ситуацията на българо-гръцката граница, за съжаление, пак така е доста тежка. Във вчерашния ден два хеликоптера на гърците плюс два самолета включиха вече те. Те гасят активно, а от вчера реално от наша територия са включили и двата хеликоптера, които са на военните, и към днешния ден там също ще продължат да гасят. Да, много голям фронт на пожара, много тежка, много тежък терен. На няколко пъти огънят е бил изключително близо до границата, но така за радост колегите от пожарната, военни, както и горските служители успяват да го удържат за момента все още на границата. Надявам се, че в днешния ден с 6 летателни средства, които ще се ползват, съответно и хората, които ще бъдат на терен, вече да имаме така по-сериозен резултат по отношение на неговото погасяване. А какво правят гръцките власти по отношение на мините, които са в гората? За момента, както гръцките власти, така и ние не правим нищо по отношение на това минно поле. И онзи ден, когато аз бях там, взехме решение, че след като приключи този пожар, дай Боже то да се случи в днешния ден, трябва така съвместно двете държави да се изговори кое, как, в кой момент да започне, за да може веднъж завинаги това минно поле, колкото и да е голямо то, да бъде обезопасено. На мен лично граждани от селото ми показваха множество снимки, какво са виждали в гората. Така че това веднъж завинаги трябва да го приключим, защото виждате в какви ситуации изпадаме и нямаме възможност физически да бъдем на терен точно поради тази опасност.